демоопит на Байсев в лузята на Бонония Естейт, землището на село Кошава, област Видин. Вечерно пръскане с иновациите Делан Про и Серкадис. Агрономът Петър Динов и Галин Ганчев от Байсев проверяват състоянието на лузите и не скриват задоволството си. Сезонът и тази година в лузята до брега на река Дунав е труден. Обилните валежи в края на май и началото на юни биха им докарали мана и други болести, ако не бяха опазени с уникалната технология на лидерската компания. Първо предсъвтежно пръскане с Делан Про и Серкадис. Второ с Орвего и Вивандо. Трето веднага след съвтеж с Кабрио Топ. И четвърто през този ден с Делан Про и Серкадис. Следва Орвего и Колис. Сигурен щит срещу болестите. На това разчитат агрономите и явно са на прав път. Доказват го на 19 юни в тези прекрасни лузя с българския сорт Гъмза. Здравейте, намираме се в лозарското стопанство на Бонония Естейт. Казвам се Петър Динов и съм агроном на фирмата. Намираме се в единия край на лозовия масив. Този парцел е заложен опит с нашия български типичен сорт Гъмза. Тук е опитен парцел и като цяло масово лозята се гледат с продукти на Байесев. Сега в момента сме във фаза грахово зърно. До в момента сме използвали иновацията Делан Про Серкадис, предсъвтеж, второ предсъвтежно Орвего Вивандо, по време на цъфтежа Кабрио Топ и сега пак залагам на иновацията Делан Про и Серкадис заради тежките метеорологични условия, които имаха по време на цъфтежа в края на май месец, началото на юни месец. Значи лозята са опазени, въпреки че условията по време на цъфтежа бяха тежки. Имаме в рамките на 20 дена над 100 литра на квадратен метър дъжд. Чепките са опазени, няма мана, оидиум, листата са опазени, здрави, за което съм много доволен и продължавам да залагам на Байсев. Значи следващите третирания ще бъдат при затваряне на чепката с Орвего и Колис и при прошарване и избистрени на грозда с акробат тир и кумулус.